4 са смъртните случаи след употребата на наркотици за 19 години в Добрич. Според изследванията на 4 смъртни случаи се предполага, че в Добрич вероятно има около 400, и би казал, наркомания, ученици, които са употребяват наркотици. Употребата на дрога в Добрич се задържа в годините. Първата възраст на употреба е 15 години и половина. Аз сме чували за 11 и за 10. Това така е задоволително за Добрич. Отново, най-масовият, най-употребяваният наркотик е марихуаната. Най-масово използваният наркотик остава марихуаната. Набира скорост, обаче, изключително опасната дизайнерска дрога, особено в комбинация с алкохол. Телевизия Добрич търси да назначи млад, енергичен човек, умеещ да работи в екип на длъжност видеооператор. Изискват се умения за работа с компютър, шофьорска книжка, начално ниво на английски език. Фирмата предлага обучение. За контакт телефон 0895 95 8056.